Вълна от възмущение след убийството на Тодор. Започнаха протести и в София. Това са новините в четвъртък. Здравейте! Какво е за една майка да чуе такова? А какво е за един баща да затвори на детето си очите, кажете ми? Какво е за един баща да кресне и да затвори на детето си очите пълни с кръв и да го гледа жално? Наживо от Враца и София за гражданското недоволство и отговорът на държавата. Нов скандал в съдебната система, този път с СМС и на премиера. Как не ме викат? Всеки ден ще ми се спряга името с нещо, което нямам нищо. На коса му смъртта. Мълния почти разруши къща. Я помисли, че реко ми е сложил бомба. Помисли, че е за метръс. Но нещо, я съм на 70 години, такова чудо не съм виждал. Нови протести след бруталното убийство във Враца и нови обвинения. Прокуратурата размисли и промени обвиненията на двамата братя, пребили до смърт 18-годишния Тодор. Те вече са най-тежките. Новините по случая, който се превърна в най-обсъжданата тема в България. Сега от репортерите на Нова, първо към Враца, където е Десислава Георгиева. Деси, слушаме те. Какво става при теб? Добър вечер. Двамата братя Десислав и Иван Дамянови, по-известни като Поничките в града, са обвинени за умишлено убийство по хулигански присъди, по хулигански подбуди. За това се предвижда наказание от 15 години до живот. Хората във Враца обаче тук отново излизат на мълчаливо бдение. Те вече се събират тук на площад Македония. Може да видите негови приятели са с плакат да спасим бъдещето на България. Това е и над слова на днешното мир. Бдение, не на агресията. Протестът ще тръгне от тук, от площад Македония, ще стигне до лобното място на 18-годишния Тодор и ще завърши на площад Христо Ботев тук във Враца. А иначе днес не на агресията и да спасим бъдещето на България, казаха и родителите на Тодор в първата си телевизионна изповед. Какво е за една майка да чуе такова? А какво е за един баща да затвори на детето си очите, кажете ми? Какво е за един баща да влезне и да затвори на детето си очите пълни с кръв и да го гледа жално? За Емил и Цецка утеха няма. Казват, че болката няма да отмине. Ще се научат да живеят с нея. Ние със всеко отваряне на вратата си мислиме все още, че той ще влезне. Със всеко отваряне на вратата си мислим, че нашето дете идва. Три дни по черните родители чакат да погребат детето си. Обещавам пред моето дете, което го няма вече. Ще се борим до край. Ще се боря до край, за да има правосъдие. А днес биячите на Тодор се здобиха с нови обвинения. Умишлено убийство по хулигански подбуди. Механизма на причиняване на този резултат е нанасене на множество удари по тялото и главата на починалото момче. До новото обвинение се стигна след като Враца възстана. Градът се разгневи, защото вчера обвиненията бяха за причиняване на смърт по непредпазливост. Аз лично и като прокурор и като граждани не просто разбирам протестиращите хора, но и споделям тяхната реакция. А местният окръжен прокурор се оплака, че общественото мнение оказва натиск на разследването. Пред местни медии Десислав Начков коментира, че когато общественото мнение влезе в съдебна зала, законът излиза. А родителите на Тодор искат само справедливост. Моето дете е да бъде последното убито дете. Това искаме. И за това ще се борим до последно. Приятелката му пък и днес се върна към страшните минути на инцидента от преди два дни. Важно е да отбележим, че последните дни имаше спор дали убитият 18-годишен Тодор е бил въоръжен с бокс или не. Днес точка в този спор сложи прокуратурата, която категорично заяви, че момчето е било въоръжено с бокс. За това са дали показания както приятелката му Грета, така и други свидетели на инцидента. Днес от София, от Военно-медицинска академия, пристигна екип от 4 медици, които ще извършат втора аутопсия, за да е ясна и конкретна причината, довела до смъртта на 18-годишния ученик. Тук по заповед на главния прокурор Сотир Цацаров са командировани и 7 прокурора от Върховна касационна прокуратура, които ще помагат за изясняване на истината по случая. Такива са последните новини от Враца. Десислава Георгиева, следи всичко на живо. Благодарим за това.
Не на агресията, казват във Враца, протести и в София. Случаят във Враца, който потресе България, изкара недоволни и пред съдебната палата. Там сега е Велина Сашева. Добър вечер, Велина. Какво споделят хората, които са там до теб? Здравейте, протест стига вече. Вчера от вътрешния министър, днес от гражданите. Тази сутрин съдебната палата усъмна с спешна среща при главния прокурор, който разпореди по-бързо и по-добре да се действа по случая. Аз замръкна с протест на граждани. Хората, които са дошли тук, искат справедливост и са тук за подкрепят семейството на убитото момче в Враца. До мен е Станимир Киндов, който е студент по право и като гражданин е разбрал от интернет, че тук има протест. Здравейте, защо сте тук? Аз също съм тук, за да изразя своята съпричастност към трагедията, случила се във Враца. Смятам, че това е мое право и смятам, че гражданите по принцип трябва да бъдем по-активни и да се обединяваме не само около трагедии, които се случват в България. Каква реакция очаквате на този протест и от кого? Аз също очаквам органите, които се заемат с разследването и с всичко около случая, да просто свършат своята работа адекватно и да има ефективно правосъдие на тези, които са виновни, да бъдат наказани така, както подобава, а не просто да... Гражданите искат ефективно правосъдие. Това е което... Благодаря ви. В този част малка група протестиращи са и пред Народното събрание. Всички искат ефективно правосъдие и справедливост. Велина Сашева, пряко от съдебната палата в София. Благодарим ти. Днес един СМС предизвика поредният скандал в съдебната ни система. Член на Висшия съдебен съвет докладвал на премиера в реално време за дебатите по аферата Янев Гейт. Виждате този СМС. Цитирам, Лозан Панов отново предложи да ви викаме в ВСС по запис с двете каки. Не го приехме. Това гласи текста на съобщението до Бойко Борисов. Сега Мия Димитрова по скандала СМС. Слушаме те, Мия. Добър вечер. Точно така текстът, който прочетохте преди малко, буквално за минути внесе смут както в съдебната система, така и в държавата. Всъщност СМС-ът беше препратен от премиерът Бойко Борисов до председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов. А с него именно става ясно, че премиерът е информиран от трето лице за всичко, което се случва по време на заседанието на Висшия съдебен съвет. Кой е бил този, който е информирал премиера, така и не стана ясно, но пък светкавично Бойко Борисов се появи пред Висшия съдебен съвет. Още разказваме сега. Едно съобщение, приличащо на донос, постави началото на новия скандал в съдебната система – SMS Gate. Това е телефона, който аз имам, с който комуникирам с премиера. Говориме за прозрачност, за обективност, говориме за работата на институциите. В момента, в който течеше дебата, аз получих това съобщение. Лозан Панов отново предложи да ви викаме в ВСС по записите за двете каки. Не го приехме. Съдържанието на СМС-ът не остана скрито и от главния прокурор. Прочете го СМС-а, усмихна се и това беше реакцията. До покана към премиера така и не се стигна. Въпреки това обаче минути след като СМС-ите се появиха в медиите, Борисов неканен пристигна при магистратите. Нали искат да говорят с мене? Да. Орган, който няма никакви права да ме вика. Никакви. Как да ме вика? Че някой е подвел премиера се потвърди минути след това. Днеска получавам съобщение, че отново мен ме привиквате тук. Това е все едно аз да ви привикам на Министерски съвет. Да, аз го препрати, защото на мен ми го препрати. Сега да ви казвам кой не. Защо си мислите, че няма толкова много хора, които да имат интерес да ме скарат с вас? Защото беше представен СМС от първо лице, което говореше, че първо лице на Остинсо, което говори, че е човек от съвета. Това възникна като... Не. Драма. Така от думите на премиера стана ясно, че съобщението до него не е пратено от член на Висшия съдебен съвет, а от трето лице. Защо обаче третото лице докладва в първо лице, не стана ясно. Не стана ясно и името на третото лице. Господин Борисов, ще кажете ли от кого е този СМС, който показал Лозан Панов? Преди да избяга от въпроса кой му прати съобщението, премиерът успя да влезе в спор с магистратите за бламираната конституционна реформа и напусналия Христо Иванов. Беше сам в парламента, без нито един друг министър от кабинета, без тази включително,
без вице-премиер, който отговаря също по тези въпроси. Смятам, че подкрепа от изпълнителната власт, лицето на кабинета на премиера трябва да съществува. Борисов пък предупреди да не му се месят в политиката. Който иска да се занимава с политика, местото е на парламента и на избори. А между СМС-ите и политическите въпроси един скандал остана без последствия. Висшият съдебен съвет реши – няма виновни за Янева Гейт. Премиерът Борисов говори пред Висшия съдебен съвет в отсъствието на медиите, защото въпреки молбата му да бъдем допуснати ние журналистите вътре в залата, все пак ние бяхме оставени да изслушаме целия дебат в отделна зала на специални монитори. Да, така е. Видяхме го. Мия Димитрова за поредния скандал в съдебната система. Благодарим за това. Междувременно прокуратурата поиска 2 години затвор за бившата съдийка Владимира Янева по делото Червеи. Янева е обвинена за това, че като председател на Софийския градски съд е разрешила използването на специални разузнавателни средства в нарушение на българския закон. Другата голяма тема от последните дни – още една работодателска организация с критики към МВР. Българската стопанска камара се включи в задочния спор между бизнеса и Румяна Бъчварова. От организацията обявиха, че заради непремерените изказвания на вътрешния министър откриват нова рубрика на сайта си, която ще се казва «Стига вече». Изразът е заимстван от изказването на Бъчварова. Първите данни, публикувани в рубриката, са от Евростат. Според тях България води класацията в Европа по престъпност, насилие и вандализъм. От Стопанската камара изтъкват още, че за период от 4 години разходите за сигурност и охрана са нараснали с над 30%. Вътрешният министър Румяна Бъчварова обаче е категорична, че МВР работи с пълния си капацитет, за да гарантира сигурността на гражданите. Всички тези посоки, в които ни атакуват, на практика развързват ръцете на хората, които извършват престъпления и се кара хората се чувстват много по-безпомощни. Защо точно? Тогава, за това казвам, това е заплаха към националната сигурност. И още от днешния ден. Георги Първанов с ултиматум към властта или държавата да номинира част по-скоро Ирина Бокова за генерален секретар на ООН или АБВ ще преосмисли подкрепата си за правителството. Лидерът на АБВ сложи картите на масата. Или Ирина Бокова, или кабинетът остава с още един партньор във властта по-малко. Министерството на външните работи да не протака, да не шикалкави, а да предвижи незабавно писмото с номинацията, персонално, с номинацията с името на Ирина Бокова до ООН. И евентуалното грешно решение на българското правителство по този въпрос може да доведе до крайни решения относно участието ни в управлението. А външното ни министерство трябва да реши Ирина Бокова или Кристалина Георгиева ще е българската номинация. Първанов поиска и друго, да се дадат ясни инструкции на нашите дипломати в чужбина. Без двойни игри. Защото имаме информация, че някои от българските дипломати си позволяват да работят против тази кандидатура. Още преди дни самата Бокова призна в ефира на Нова, че срещу нея се води компроматна война. Не изневери на дипломатичния си тон и не назова кой стои в дъното й. И някой да не е съгласен с нещо, това не означава, че трябва този, когото той не харесва, да бъде непременно изкаран престъпник. Като че ли с нарастването на външната подкрепа се появяват все повече някакви тенденциозни, компроматни писания. Генералният директор на ЮНЕСКО не скри, че очаква категоричната подкрепа на държавата. Без подкрепата на държавата аз не бих и тръгнала. Формално мога, но не бих тръгнала на да се боря за такъв пост. Разбира се, че ми трябва държавата и аз смятам, че имам подкрепата на премиера. Той няколко пъти го е подчертавал и външният министър. Уточни обаче, че тази подкрепа трябва да бъде и черно на бяло. Бойко Борисов, повечето министри и депутатът Делян Пеевски без промяна в имотното им състояние през 2014. Това става ясно от последните декларации на политиците. Вижте, вече независимият депутат Лютви Местан е декларирал 47 000 лева от спестявания и изплатена сума от прекратен лизинг за автомобил и 16 000 лева спестявания и заплати на съпругата си. Председателят на ДСБ Радан Кънев е информирал Сметната палата, че през 2014 е имал доходи от друга стопанска дейност извън трудовия си договор за 40 000 лева.
Вицепремиерите Румяна Бъчварова, Меглена Кунева и Томислав Дончев също имат спестявания през този период от заплати, други трудови договори и командировки в Европарламент. Доходите в съдебната система. Главният прокурор Сотир Цацаров е обявил доходи за близо 89 000 лева от наеми и заплата и собствена нива и гора в Асеновградско. А председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов е наследил два апартамента, гараж, магазин и парцел, както и два автомобила. Декларирала е и наследство за 17 000 лева. Видяхме какви са спестяванията на Лютви Местан, а какви са неговите политически планове. Това ще стане ясно до дни. Изключеният след скандал от ДПС бивш лидер обеща в началото на следващата седмица да обяви ще прави ли нова партия и даде да се разбере, че отговорът е по-скоро да. Междувременно петимата депутати, които напуснаха групата на ДПС заедно с него, обявиха, че ще бъдат опозиция. А Местан упрекна Бойко Борисов, че в скандала с ДПС е взел страната на Ахмед Доган и се обяви за жертва на клеветническа кампания. Целта е първо унищожаването, морално. Дано да е само морално. Второ, да не се оставят полезни ходове. И третата, най-важната цел. Забележете, още ние не сме обявили намерение за създаване на нов политически субект, а той вече е обявен за ислямистки. Немалка част от избирателите на ДПС се чувстват непредставени от Движението за права и свободи. Въпросът за тяхното представителство остава открит. Как до сега никъде не чух някой от нашите представители на структури да се е почувствал непредставен? Няма такова нещо. Ако ще има нов техен проект, те първо трябва да си търсят свои сподвижници и свои поддръжници. А от войната в ДПС депутатите преминаха към промените във военния закон. Записаха, че за напред чужди самолети ще могат да охраняват небето ни. Поправката предизвика яростни за и против в пленарната зала, които доведоха и до ругатни. Възможността натовски самолети да пазят българското небе беше записана заради трагичното състояние на родната авиация. В нея обаче опозицията видя предаване на националния суверенитет. Разбиха здравеопазването и образованието. Стринаха социалните ни системи. Сега са на път да вземат и нашето небе, а с него и последната останала ни капчица чест и национално достоинство. И така скандалът преля в цитисти обвинения, коя точно власт е докарала бойната авиация до просешка тояга. Това, което сега се случва благодарение на вас, кой е отляво. Защото беше ясно, че ние трябва да преструктурираме тази държава, включително и нейната армия и МВР, полиция и така нататък, от един лев. Не, не сме ние, господин Миков. Вие и мамата. Моля да преценявате изразите. Не преценявам, които... защото хора, които са довели тази държава до това положение, да подхвърлят реплики, майката и е обидно за мен. Обидно било решението на парламента и за българските пилоти, смята един от техните бивши началници. Ние фактически и пряко и косвено казваме на българските пилоти, на 102 годишната ни авиация. И без вас можем. Основното обвинение към властта, че се опитва да затрие окончателно бойната авиация. Точно обратното правим. Българските военно-въздушни сили ще продължат и то успешно да охранят въздушната ни граница. Имаме ресурси и възможности за това. Министърът увери, че в момента нужда от натовска помощ за опазване на небето ни няма. Днешният ден ще бъде запомнен и с серия от бомбени атентати. Николай сега ще ни покаже картата на терора. Картата вече е пред нас. Първо да видим Индонезия, столицата на тази страна, Джакарта. Ето, това е мястото на първият. 7 души загинаха в индонезийската столица, след като няколко бомби се взривиха в един от най-оживените квартали на града. След взривовете избухна и престрелка по улиците. И отново към по-близката до нас, далеч по-близката Турция, в град Чанар, в Диарбекир. Неизвестни взривиха кола бомба пред полицейското управление. Загинаха петима цивилни, един служител на реда, близо 40 души са ранени. Ето и подробностите. Терористите от Ислямска държава поеха отговорност за атентатите в Джакарта. Най-малко 6 експлозии разтърсиха центъра на 10-милионния град.
Поръчах си кафе и 10 минути по-късно чух взрив. Изтичах навън и точно стигнах до колата, когато чух още един взрив. Продължих да бягам. Имаше и трета експлозия. В продължение на 3 часа полицията води престрелка с нападателите, които се бяха барикадирали в търговски център. Смята се, че поне 5 терористи са убити. Някои от тях са се самовзривили. Според експерти, атаките са били извършени по модела на атентатите в Париж през ноември. 6 бяха убити в турския град Чанар. Кола-бомба била взривена пред полицейско управление. Пострадали са и околни сгради, в които има цивилни жертви. Решително осъждам атаката срещу полицейското управление в Чанар. 5 цивилни загинаха, както и един полицай. 39 са ранени. Сред тях 6 полицаи. Загинала е млада жена и 5-месечното й бебе. Турските власти обвиняват сепаратистите от Кюрдската работническа партия. За сега ПКК не е поела отговорност за атентата. Таксиметров шофьор на ръга клиент. За инцидента след секунди и още теми от деня. Момче почина заради опасно селфи. Той само викаше и той гореше целия горе. Цената на водата според качеството ѝ. От кога? Екшън в София, таксиметров шофьор извади нож и нападна клиент. За инцидента разказва репортажът на Георги Георгиев. Малко след 4 през нощта между шофьора на таксито и 25-годишният клиент избухва скандал. Инцидентът е станал на тази стоянка в столичния квартал Младост. Най-вероятно до сватбата се стигнало след спречкване между шофьорът и клиентът. По неофициална информация, клиентът бил пил. Качил се на таксито заедно със свои приятели. Той е бил намушкан от трето лице с нож. Как точно е станало работа на следствието? За сега обаче едно е сигурно. Сватбата завършва с 2 пробождания близо до сърцето. Едната от двете е дълбока. Няма данни за засягане на вътрешни органи. Мъжът е в реанимация. Състоянието му е стабилно и риск за живота му няма. А в магазинчетата и кафенетата около стоянката за инцидента не са чули. Що не знам, питайте. Няма тук, не е денонощно нищо. Не са чули и таксиметровите шофьори, които чакат клиенти на стоянката. Предполагам, че трябва нещо да го провокира, иначе колегите се съобразят с тези неща. Гледат да е всичко да е мирно, да е кротко, защото не возиш един човек. Возиш всеки ден 10, 12, 15 човека. Аз затова от 19 години не работя през нощта, защото много пияни пият по 2 чаши ракия и са непобедими. Вече никъде не се чувствам сигурен. Не знаеш на какъв клиент попадаш. То ги има всяки днешно време, особено пияни, друсани. Вадили ли са ви оръжие? Вадиха ми, но на майтан беше. Нож, пистолет? Пушка. Таксиметровият шофьор е задържан за разпит. За новините на Нова, Георги Георгиев. И друг един инцидент. Мълния удари къща в Монтанско село, разрушен е целият покрив. А тътенът е бил толкова силен, че хората в района са решили, че е бомба. Репортаж на Биляна Борисова. Като гръмна, все едно, че е пушка гръмнал. Всичко излезнаме из двора. Я помисли, че някой ми е сложил бомба. Помисли, че е земетръс. Но нещо, я съм на 70 години, такова чудо не съм виждал. Мълнията поразила къщата на Галина и Георги. За късмет в този момент хората не са у дома. От покрива няма една здрава керамида, всичко е изфърлило. Тук, дето има, се чака под ламарини, които са подковани отдоле. Ги е обратно изкубало пироните, надоле ги е тръгнало всичко. Такава била голема, взривната вълна била голяма. Освен покрива е унищожена и цялата електрическа инсталация на къщата. Пазите е автоматично, избушено, строшно, всичко изгорело. Ето тук как тая рамка цялата е в черно. И стъклата се изпочупя. Под кърта на мазилото всичко на стъкъл. Георги през живота си не е виждал такива щети от гръмотевица. Предполагаш ли къде е ударило мълнията? Нямам на представа. Нямам на представа. Да не е като кълбовина мълния. И да е влезнало под покрив и тогава да се е взривило. Така съм чул некога, чел съм. Налеганото е било вътре и все едно се е надуло нещо. И се страхува тази вечер да не започне да вали, защото ще нанесе още по-големи щети на къщата. И сега на какво ще правим, не знам. Очаква се и снег други ден. Спасение от кое ще дойде, не знам. А средства да възстанови покрива няма. За новините на Ново от Монтана, Биляна Борисова.
Тир влетя в двора на къща в Велико Търновското село Вонеща вода. По чудо пострадали няма, въпреки че по това време в дома били жена и две малки деца. Най-вероятно причина за катастрофата е несъобразена скорост. Семейството е решено да търси правата си в съда заради нанесените щети и преживения стрес. Опасно селфи. Една нова мода застрашава живота на стотици млади хора по целия свят. Те търсят високи, опасни места, за да се снимат и да качат снимка във Фейсбук. Едно от тези опасни места е изоставаното депо на гара Подуяне в София. Следва историята на 15-годишната Анна Мария и 20-годишния Христо. За съжаление, днес може да ни я разкаже само Анна Мария. 25 октомври 2015 година, около 15 часа, изоставеното депо на гара Подуяне в София. 20-годишният Христо и 15-годишната Анна Мария имат цел да се снимат върху локомотив. Дошли сме и сме решили да се качим на вагона. След това сме се качили, снимали сме се, обаче ни е хванал ток и ни е стрелял на земята. Сега нямаше да може да говорим с Анна Мария, ако в онзи ден Георги не беше наблизо. Мъжът живее на метри от депото. Момичето паднало между релсите падна, с лице надолу, а момчето беше до релсата. Той само викаше и той гореше, целя гореше. 60% изгаряне, беше контактен, адекватен. Макар да дават по-голям шанс за живот на Христо, организмът му не издържа. Умира в Пирогов. През това време Анна Мария е в кома. Събужда се 2 седмици по-късно и не помни нищо от фаталния ден. Помислих си, нали, защо изобщо сме отишли там и, нали, нямало е никакъв смисъл и просто ми стана гадно, че не съм можела да ми помогна. Само на това място, по думите на Георги, идват десетки младежи. Като Илян, който също среща волтова дъга заради игра върху влака. 72% изгаряне, трета степен. Да се взимат около нас. Огнян не може да върне сина си Христо. Анна Мария никога няма да види последната им снимка заедно. Но и двамата искат да предпазят други младежи. Докато беше контактен, просто му помоли, татко, направете каквото можете да се обезопаси, да няма други деца, други младежи, които да страдат. А от българските държавни железници заявиха, че охранители на ЖП депото неведнъж са призовавали младежи да напуснат това място. Токът над последните 4 коловоза е бил изключен, но няма как депото всъщност да бъде оградено. Сега към потребителските теми от деня. Цените на храните тръгват нагоре. В началото на годината голяма част от основните стоки, които купуваме за трапезата си, поскъпнаха, показват данните на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Усещаме ли по-високите цени вече и по джоба си, ще разберем от Георги Георгиев. Добър вечер. За сега поскъпване се регистрира само по борсите и тържищата при пазаруване на едро. Иначе, най-много от началото на годината скочиха цените на плодовете, зеленчуците, сиренето и брашното. Поскъпване, макар и минимално, има и при някои места. Ще тръгнат и нагоре цените на основните храни, които пазаруваме и в магазините. Проверихме с оператора Владислав Топчиев. Първи голям пазар за новата година и първата равносметка. Има неща оскъпени, да. Върват нагоре цените. От основните храни сирената задържа цена, кашкавалите са нагоре, месата са по-високо. Докато Христо още смята колко ще разтвори кисията тази година, експертите са категорични. Поскъпване има. От началото на годината се наблюдава лек темп на нарастване на цените. За сега скокът е в стотинки и само по борсите. Експертите го обясняват с промяната в търсенето и предлагането. Катаклизми по пазарите обаче нямало. Не и в семейния бюджет на Христо обаче. Като гледам и количките, дето са не са така пълни като миналата година. Пресмята, че с парите, с които преди година пълни количката догоре, сега пълни едва 1/3. От някои храни се налага и да се лишава. По-малко като количество се взима. Не на всеки са по джоба. Според експертите обаче, пътят на храните от борсите до магазина е непредсказуем. За съжаление, ние на някои места прилагаме лоши търговски практики. Има доста посредници във веригата и може да не се отрази изобщо. Христо обаче вярва, че скоро цените ще паднат. Трябвало да се задържат или да паднат надолу спрямо бензина, както е, ама ако се слушат бизнесмените там, защото от тях зависи.
Големите вериги обаче се съобразявали с начина на търгуване, контрола в мрежата, региона в който работят и дори с поведението на купувачите. Пазара на дребно има и свои закони, според вече регионални особености, и може да се получи така доста голяма ножица ценова между пазара на едро и пазара на дребно. Единствено сериозни промени в климата могат да променят сериозно и цените на храните. Все пак има и стоки, които поевтиняват по борсите в началото на годината. Такива са захарта, олиото, оризът, каймата и млякото. Георги Георгиев за цената на храните. Благодарим. Поговорихме за храните ни. Сега цената на водата според качеството и това предвиждат нови правила за ВИК услугите у нас. Те трябва да заработят от до година. Ще доведат ли до шоково поскъпване? Яна Николова и Димитър Иванов обясняват сега. Ежедневни проверки, за да сме сигурни, че водата в София е годна за пиене. Това са днешните проби, които ще следваме. В столицата проблеми с качеството няма, но на други места в страната не е така. Това, че водата изглежда видимо добре, не означава, че не е микробиологично замърсена или че има наличие на химични показатели. Ето какво тече от чешмите в Симеоновград. Освен лош вид, водата тук има високи нива на манган и нитрати. Липсва и пречиствателна станция. Много малък брой градове в страната, качеството на водата е безупречно и отговаря на изискванията. А новите правила казват, ако пиеш лоша вода, ще плащаш по-ниска цена. По 29 критерия за качество. Водата да е безопасна за пиене, да не се губят големи количества по мрежата, да няма спирания, водомерите да са точни. Цената ще се актуализира всяка година спрямо това, което е обещано и изпълнено, а при лошо качество ще пада надолу. Както при цената на електроенергията, така и при цената на ВИК услугите, комисията ще защити обществения интерес. И за това комисията приема нов социален праг, над който цената не трябва да се вдига. Той пада от 4 на 2,5% от дохода на член от домакинството. Това означава, че дори ВИК дружеството ни да поиска по-висока цена, регулаторът ще се заобрази със средния доход в района. Например, ако доходът на член от домакинството е 395 лева, то 2,8 кубика вода в момента не трябва да струват повече от 5 лева и 64 стотинки, а от следващата година повече от 3 лева и 50 стотинки. С новата наредба този праг на поносимост слиза още по-надолу, така че очакванията за скокове на водата стават още по-невъзможни. И сега обаче в някои градове таванът е почти достигнат. Цената на водата в Хасково и областта е сред най-високите в страната – 3 лева за кубик. Моето семейство е от трима члена, аз с съпруга ми и дъщеря ми. Средно 10 кубика. Скъпа е водата. С новия социален праг цената в Хасково може да намалее. Това обаче далеч не радва местното дружество. И преди време имало такива периоди и са теглили заеми за оздравяване на предприятието. Тоест вариантът при по-ниска цена на водата е ви да теглите заем след заем, в един момент да се окаже, че... В един момент да се окажем в несъстоятелност и никой няма да спечели от това. От регулатора се надяват новите правила да повишат качеството на услугите. Сега отново към Враца и протестното шествие, което трябва да тръгва там. Видяхме по-рано много млади хора се събрали в центъра на града, за да кажат не на агресията. Деси, какво се случва при теб през последните минути? Здравейте отново от площад Македония във Враца. Млади, стари, деца, са ученици, приятели, абсолютно непознати. Стотици се събраха отново тази вечер тук на площад Македония на мълчалив протест, който да кажат не на агресията, да запазим бъдещето на България. Това, което виждате в момента, е множеството, което се е събрало и тръгва към лобното място на 18-годишния Тодор. След като сложат свещички там и се поклонят в знак на, на почет към паметта му. Те ще се отправят към площад Христо Ботев в градът. Припомням, че днес имаше обрат и смяна в обвиненията. Двамата братя, Десислав и Иван Дамянови, по-известни като поничките в града, вече са обвинени за причиняване на за умишлена смърт по хулигански подбуди, за която се предвижда от 15 години затвор до доживот. Това стана след като първоначално те бяха обвинени в нанасене на лека телесна повреда и причиняване на смърт по непредпазливост. Тук Враца се вдигна на бунт. Както виждате, протестът продължава и към този час. За него ще ви разкажем в късната емисия новини. Както и темата продължава утре в Здравей България. Благодарим ти, Слава Георгиева, на живо от Враца. Сега още в емисията ни. Писането на СМС и четенето по време на работа е на път да стане почти невъзможно. Шефовете вече ще могат да следят служителите си, за да знаят дали се разсейват на работното място. Колко време на ден скатаваме в интернет? Измери Николай Василковски. Ники, слушаме те.
Едва ли може да не учуди това, че всеки четвърти служител умишлено търси начини да се разсее по време на работа, било скрит зад екрана на компютъра или пък с смартфона. При 8-часов работен ден проучванията показват, че около 66 минути прекарваме в мрежата, чатайки с приятели. И ако 25% от хората са склонни да се разсейват по време на работа, то 10% от тях са тези, които не смеят да скатават. Телефонът и компютърът – най-добрите ни приятели, на тях доверяваме тайните си, с тях клюкарстваме, през тях се информираме за всичко, което се случва. Чрез тях пращаме горещи послания на половинката си. На работното място обаче те ни разсейват най-много. За шефа това е загуба на пари. Боби е бил и служител, и мениджър. Взаимоотношенията работодател-служител са на база доверие и не би следвало някой да чете моята лична кореспонденция. Друг е въпросът дали на работното си място аз трябва да водя. А Европейският съд по правата на човека застана на страната на шефовете по един конкретен случай. Институцията защити румънска компания, уволнила свой служител за това, че чатил с близки в работно време. Тънкият момент е, че служителят е ползвал не личен, а служебен акаунт. Той вместо да си създаде, например, втори акаунт, чисто личен, е започнал да използва служебния, в който да общува с годиницата и с брат си. Изводите за работодателите от тук нататък. Ако искат да ограничат ползването на служебни компютри за лична комуникация, трябва да разпишат ясни правила за това. И доказуемо да го говорят, т.е. да накарат служителите да се разпишат. В обратния случай шефът няма право да наднича и следи с кого си чатим. Ние сме хора, не сме зомбите. Съзнанието има нужда от почивка. А нужда от разтоварване по един или друг начин има, особено при професиите с по-голямо психическо натоварване. За новините на Нова, Николай Василковски. И нещо много любопитно. Падна най-големият джакпот в световната история. Натрупаната сума в американската лотария беше над 1 милиард и половина долара. Трима щастливци ще си поделят огромната сума. Хора от Калифорния, Флорида и Тенеси са познали печелившата комбинация. Вероятността да бъде уцелен джакпота се изчислява на 1 на 292 милиона. Въпреки това милиони американци купиха билети, не само американци, има и българи сред тях. Късметлиите могат да изберат да получат по-малка част от сумата наведнъж или пък цялата си печалба на вноски в продължение на цели 29 години. Обявиха и претендентите за Оскарите. 12 номинации получи новият филм с Леонардо Ди Каприо за Връщането. Самият той също е номиниран в категорията Най-добър актьор. Награда, която продължава да му се изплъзва въпреки 4 номинации досега. Завръщането получи много похвали от критиката и големият брой номинации бяха очаквани. Изненадващо обаче с 10 номинации е третия филм от поредицата Лудия Макс, включително за най-добър филм и за най-добър режисьор. А още новини по Нова в 11.30. Стадио Зонова. Надя, слушаме те. Здравейте в късните новини. Истината за ареста на Боян Расате. Побойник или жертва е националистът? И още ще ви припомним най-добрите роли на Алан Рикман. Актьорът почина днес след неуспешна битка с рак. Това малко преди полунощ, но тук при нас вече Деси Банова, която грее като едно истинско слънце. Утре времето какво ще бъде действо? За съжаление няма да имаме слънце, а започват валежи. Първо от дъжд, после и от сняг и рязко застудяване в страната. Събота, неделя и понеделник. Лоши новини, за съжаление. Йоана също е с нас. Йоана Гочева, разбрах, че Григор е струшил ракетата си. Да, това след като загуби първия сет от четвърт финала си в Сидни, но този матч ще се доиграва тази нощ в българско време, тъй като бе прекъснат заради дъжд. Шансовете са запазени. Нищо не е загубено. Още спорт при нашето момче. Да. Хубав вечер. Лека вечер от нас. Новините на Нова. Следвайте ни и във Facebook и Twitter.